Здравейте! Това е Бебе Аморе, както виждате. И това е специално купена количка, специално за него. Сега ще ви докажа, че наистина. Ето това е Бебе Аморе. Сега ще ви покажем още. Това бебе плаче, говори, реве и много други неща. Много съм доволна от него. И аз съм на големи години, но все пак си играя с бебета. И моята приятелка, това е марката, и моята приятелка също има бебенце. Ето го. Това е моята приятелка, да каже. Това е София. Това е София и каква е тя, София? София е Ненукла, да. И ето я количката. Ето е количката. Сега ще ви кажа. Това бебе моето се казва Николай. Николай и София са най-добри приятели. И София са най-добри приятели. И край на клипа.